приказката на Росица Караджова, която ви е позната от формата Байландо. Тя написа първата си книга. По-голямото постижение обаче за нея дойде по-късно в непредсказуеми размери. Спомняте ли си Роси? Онази Роси, която заплени с таланта си и уникалния си чар публиката на Байландо. Сега сцената на мечтите Байландо отново става център. Този път обаче действието не е в реалния свят, а по страниците на авторската книга на Роси «Ритъмът на сърцето». Пишех 6 месеца, питах, разпитвах, гледах. След това се свързах с редактора, той ми помогна и накрая се получи страхотна книга. Първия си роман Роси пише само за половин година и както четем на самата корица, действието и героите в него са съвсем реални. Книгата разказва историята на едно дете, което се опитва да оцелее в света на чуващите, макар и то самото да не чува. В книгата са разкрити всички мои чувства и любовта ми. Всъщност, още от малка Роси има една голяма мечта – да стане актриса в Холивуд. И ето, че един ден животът ти се превръща наистина в сцена на мечтите. Първо мислех за книгата. Когато успях да я завърша, си повярвах. Но нека да опитам да напиша сега по книгата сценарий. Режисьорът на едноименният филм се казва Томас Маковски, а ролята на майката на Роси ще изиграе една от малкото глухи актриси в Холивуд – Марли Матлин. Той ще види как танцувам на живо, ще види как мога ли да изиграя ролята си във филма. Искам да му покажа къде съм родена, родното ми место, всичко от България, да прецени дали може този филм да се случи тук. И въпреки, че не чува, Роси вече е научила част от сценария и то на английски език. That way our communication will be easier. В средата на юли режисьорът ще пристигне у нас. Плановете са по-голямата част от филма да бъде заснета в България, а една седмица от работата по него ще бъде в Съединените американски щати.